Бях първото дете посланик на България в Брюксел, когато бях още на 10. Моето училище във Враца беше избрано по една програма Коменски и тогава с още 3 мои съученици отидохме там. За първ път попаднахме в истински европейска среда. Усетих многообразието на Европа. Още комуникирахме като деца темите, които ни вълнуват, за това как България трябва да е член на Европейския съюз, защото още не беше. Какво се случва с климатичните промени. Усетих, че моя глас трябва да се чува там и след това няколко пъти съм била като ученик в Брюксел, но като че ли това първо пътуване е много специално. Програмата си я спомням сравнително бегло. Знам, че имаше щандове, на които всяка една от държавите се представяше и ние представихме България и се почувства как Европа е обединена в една стая с младите хора от Европа, които независимо кой знаеше добре английски, кой не, някакси успяхме да комуникираме и да станем приятели още тогава. Наистина за мен това пътуване е моят начин да обикна Европа и Европейския съюз и ценностите, зад които той застава, и винаги съм се чувствала гражданин на Европа, гражданин на света, точно толкова колкото и българка, и смятам, че такъв тип програми помагат младите хора да усетят защо Европа може да бъде важна за тях и за техния път в живота.